अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वला तहसबन्नल लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ून। फ़रहीन बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही वयस्तबशिरून बिल्लज़ीना लम यल्हक़ू बिहिम मिन ख़ल्फ़िहिम अल्ला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यस्तबशिरून बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फ़ज़लिन व अन्नल्लाह ला युज़ीअु अज्रल मुमिनीन। अल्लज़ीना इस्तजाबू लिल्लाहि वर्रसूले मिन बाद मा असाबहुमुल क़र्ह लिल्लज़ीना अहसनू मिनहुम वत्तक़ौ अज्रुन अज़ीम। अल्लज़ीना क़ाल लहुमुन्नास इन्नन्नास क़द जमऊ लकुम फ़ख़शौहुम फ़ज़ादहुम ईमानं वक़ालू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इन आयात का तर्जुमा है कि और जो लोग तेजी खोरा कोई तो saubiti pupatia na Allah Ta'ala da ne mislite će te sam umreli, te sa živi i Allah Ta'ala повелителя на тех дава прехрана и те са много радостни и заради това, че който Allah Ta'ala на тех е дале възнаграждение и те получават благи вести за техното семейство, който още не е срещнале с тях и те няма да страхуват и те няма да тъгуват. Те на щедростите на Allah Ta'ala и блага на Allah Ta'ala постоянно получават благи вести и тези благи вести също получават, че Allah Ta'ala на вярващите хора няма да остави и тези хора, които вярват на Allah и Неговия пратеник и казали са, че ние сме готови, въпреки че те са
получили голями трудности. И за тези хора, които са вършили добри дела и таква имана, че са боили от Аллах Тала ще възнагради на тях. И тези хора, на когото хора са казали, че срещу вас хора са събрали и страхувайте от тях, и те още са увеличили своя вяра и казват, че Аллах е достатъчно за нас и Аллах е нашия повелител. В Пакистан най-важно, най-вече и те, където пакистанската държава има власт или контакт, другите държави, ходжите и учените хора от мусулманите мислят това, че срещу Ахмеди хора да създават законите и на тех да отнемат техните права и човешките права от тех да вземат, и на всеко един закон да бъде срещу Ахмеди хора и на тех срещу тех да има закони и на всекакъв начин да има пълна свобода, че Ахмеди хора да бъдат убити и от света да изчезнат Ахмеди хора, но те забървили са. Това е техната грешка. Защото Ахмедия джамаат е садено дърво от Аллах Тала и никой човешките трудности или опити няма да вреди на джамаат Ахмедия. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам едно видение илхам има, че арабско илхам има, че о мере Ахмед, да имаш блага вест от мен, че ти си моя мечта и ти си с мен и аз съм садил твоето дърво от лично от моето ръце. Затова тези хора, които опитват, че джамаат да изчезне от света, те ще опитват и те ще продължават да опитват, но тези опити, техния план, джамаат Ахмедия няма да свърши от света. Това илхам, когато на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам Аллах е казале, Аллах е говориле с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам само няколко последователи са били, които са правили бейт на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Днес избъдва обещанието на Аллах Тала и с цялото величие ние гледаме, че джамаат Ахмедия в света 200 държави вече съществува. И тези праведни хора, тези вярващите хора, такива джамати са създали, че очудват хора, че нема това от началото време на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам до днесния успеха на джамаат Ахмедия, въпреки че много врагове има и техните опити, които в техните планове и техните опити и влизат и власт на държавите. И това е достатъчно един знак за истинността за джамаат Ахмедия, че джамаат Ахмедия е истинския джамаат от Аллах Тала. Ако някой човек е натлив или е затворил своите очи, тогава той сам е виновен. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам също е казал, че някои хора стават и казват, че на нас ни Аллах Тала е казале в сън или ние еди какво видение сме получили, че обещания Месия е лъжлив, обещания Месия. Даже Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че от чуждите държави, значи които не са мусулманите, също ще казват, че на нас ни Аллах е казале, че нашия религия е истинска религия и исламска религия е лъжлива религия. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обещания Месия е казале, че има безброй такива хора, които са правили бейт и те са свидетели за това, че на нас ни Аллах Тала е казале и на нас ни Аллах Тала е посочиле, че да, този човек истинския обещания Месия е и даже днес също стотици хора има, които гледат сънища и правят бейт след сън. И ние също сме свидетели от нас много хора. И
Mnogo hora са пред мене седнали такива, които са гледали сън за Джамате Ахмадия, че Джамате Ахмадия е истинския джамат, е обещания Месия, истинския обещания Месия е. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал обяснение, тълкование, че боговете не са много, че един на някой да казва друго, на някой друг нещо друго да казва. Даже Аллах Таала различен начин опътва на хората. Ако един начин има, ако иска някой да провери, тогава начин трябва да е. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, аз ще ви казвам начин, че да проверете истина, че да знаете, че Аллах Таала, ще видите Аллах Таала как ще посочи и вижте характер на Аллах Таала, делото Аллах Таала какво има. Когато това ще гледате, тогава успеха на джамаат това ви показва, че Аллах Таала, свидетелството на Аллах Таала е с джамаат, да не е с ръцето на хилафът, да събират цял свет мусулмани. Това е едно много голямо свидетелство от Аллах Таала, че обещава, че своя душа, своето богатство, своето време, своето деца, всичко ще жертваме. Който всеки един човек вярва, нема това, не ли е достатъчно свидетелство от Аллах Таала, който е свързале сърцата толкова силно и под една ръка е събрале тези всички души. И въпреки, че всички тези жертви ще дадат и после жестокости от света също търпят, значи силата на джамаат и разпространение от джамата и успеха на джамата не може да спират нашите врагове това всичко. Всека една душа, който заради Джамате Ахмадия, заради калма тайяба, ла илаха илаллаху Мухаммаду Расулулlah, е свързана с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и само Аллах Таала, че той да бъде човека на Аллах Таала и жертва, този душа претендира, че вашите измами, вашите жестокости и вашите пречки няма да спира на Джамате Ахмадия, исламска религия. История на Джамате Ахмадия. Хазрат Мौलवी Абдуррахман Сахиб Хан Раши, мъченик шахид, и принц Шехзада Хазрат Абдул Латиф, как са жертвали своя душа. Това е достатъчно. Един голям пример, Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам на Хазрат Шехзада Сахиб, как е починал, как са убили, че шахид мархум покойния след своя смърт даде своя жертва чрез своя душа, и той е на моя джамаат, защото моя джамаат нуждаеше от един много голям силен пример. Той е дале оставили след себе си един голям пример. И после Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че хиляди благодарности са към Аллах Таала, че такива хора има от моя джамаат, че те, които от истинско сърце са вярвали и от истинско сърце те са приели това религия и са готови всичко да жертват по пътя на Аллах Таала и за ислама. Но този пример, който Хазрат Масия Мауд покойник Шехзада Абдул Латиф е дале, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, молиле, че Аллах да даде на всеки един човек вярата като на Хазрат Абдул Латиф, както Хазрат Абдул Латиф даде своя пример и чрез своя силна вяра. Аллах Таала на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, молитвата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който приеле Аллах Таала негова молитва и дале правиле здрави стъпки на другите мусулмани, които са дали постоянно с различни времена, жертвали със своя душа, и на тези, които мъченици са постоянно техния пример са приели. И в Пакистан най-много хора са били мъченици, и в света също има стотици, които заради вяра са били убити. И винаги са показвали своя силна вяра, постоянността в вярата. Всеки един мъченик Ахмади има своя начин, че как той е жертвале своя душа по пътя на Аллах Таала, в името на Аллах Таала заради ислама.
И в това участват от Индонезия мъчениците, участват и от Индия мъченици също, и от другите държави мъченици, но някои стават много известни. В 1974 година 30 до 35 души Ахмади, които са, те са станали мъченици срещу Джамат Ахмадия в Пакистан, който раздор имаше, но имаше от тях някои такива Ахмади, с тях са измъчвали до толкова степен, че пред син са убили бащата и пред бащата са жесток начин измъчвали са сина си. И на някога така са измъчвали и са казали, че отказвайте от Ахмадия джамат, отказвайте от обещания Месия. И това всичко не само хора са правили. Това на техна държавни хора, полицаи са гледали пред себе си всичко. В Индонезия открито пред полиция как са убили и как са измъчвали на Ахмади хора, и полиция и обикновен народ, как са измъчвали жесток начин, как са убили на тях, как са те станали мъченици, но своя вяра те са грижили и постоянна вяра и силна вяра за една част от тялото са дали, че да бъде наранено, но своя вяра не са губили. Може да е това закона на Пакистан, може е за Индонезия, може да е на някой друга държава. На Ахмади хора на живота може да отнемате, но на техния вярността не може да отнемате. Сега сме слушали, че Малайзия също има нов канун, че те също срещу Ахмади хора са. Даже те са правили един нов закон, който вече почва да действа. Те също да проверят, но да помнете това, че когато съдбата на Аллах Тала ще бъде срещу вас, тогава вие не може да давате сметка пред Аллах Тала. Тогава никой ходжа и никой закон не може да спасява на вас. Даже тези лоши ходжи и те, които лидери на ислама, които наричат на себе си, които упетняват на най-скъпия пророк на Аллах, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, те най-пред ще бъдат пред Аллах Тала в редица на грешниците. И на Ахмади хора вярата и търпението и постоянността ще бъде с цялото величие пред тях. Значи Ахмадите хора не тъгуват заради това, не притесняват за това, че крайна резултат ще бъде на техна, ще сервира пред тях победата. И всяка победа изисква жертвите. И тези жертви само има заради удоволствието на Аллах Тала. Затова тези жертви, които Ахмади дават и ще продължават да дават, това не е нещо обикновени жертви. Както аз съм преди малко съм казал, че в Пакистан най-вече много жестокости има и всички жестокости вече са свършили там. Може да е власт, може да е държава, може да са ходжи, може да са обикновена публика. Може под тях, които хора са, те пак продължават техния жестокост и днес също. Техния жестокост измъчва на пакистански Ахмади преди няколко дни на полицаи, и който е бил главен на полиция, офицер, който е бил, и голями офицери,
нашия един много скромен и праведен Ахмеди без някаква причина, без някой дело са затворили в затвор и някой и после са карали на него без адрес някой място, който никой не знаеше, и много са измъчвали на него с жесток начин, и после един човек, този човек, който се казва Абдул Кудус, с цялото жестокост е търпиле и е отишеле при своя повелител, значи е починале, станале мъченик. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е държето получиле мъченик, той е станале, но така е случило тази случка, че ръбва един махалла е Нусрат Абад, където който е продале на пред съдия някакви вестници, и на него са убили една вечер, и полиция заради неговия син, оплакване на Ахмеди хора са хванали на различни времена за съмнението, и след това тези всички хора, които са хванали, на тех са пуснали. И така също този, който бил свидетел на убития син на Абдул Кудус Шахид, също споменавали име на полиция, също е хванала на него и казали, че той също и той е бил главен садър джамаат на този махалла, и така на както съм казал, че той е главен председател е бил в махалла, на него също полиция е хванало без някаква причина. И след това са дали моба, и полиция е дали моба също в джамията, и са хванали от него от джамията. И когато са хванали, и както трябва да има точно начин, че как да хващат или да канат или призовка да има, и постоянно това са казали, че той също е без... Той е невиновен, и офицерите това са казали, и са казали, че ще мине, но така 17 март мастер Абдул Кудус Сахеб, той е бил учител, хванали са полицаите на него, са приместили в някакъв адрес, който никой не знаеше, и никой не знаеше, че мастер Сахеб учител къде е, значи главния, който председател е, той къде. Когато са затворили на него някой място, и 26 март обратно са взели, и на един приятел са звънили и са казали своя човек да вземете, и този приятел е отишъл, е познат, и мастер Сахеб е казали, че на мен ми вземате, защото полицаи са взели от него от едно чист лист неговия подпис, и така учител е, защото той е бил не добро състояние, и за неговия приятел веднага на него е взеле в болница, където са разбрали, че полиция за това на него са отвлечили за 2-3 дни, толкова са били, измъчвали са, и толкова жесток начин са били на него, че неговия изпражнение също има кръв, и повърнали също с кръв, и на вредени са неговите бъбреци също. И мастер Сахеб учители казали, че той е на 17 март, той е бил в тъмно, и в тъмното са били на него така, и полицаи са взели на него от затвор до 5-6 часа пътували. Не се знае, че къде са водили на него, и пусто място е било, и много жестоко са били, и когато биеха и казваха, че някой човек да казваше, някой човек, който има пост в джамата, кажи, на теб ще пуснеме и на него ще хванеме, и са опитвали, че той да подписва на един документ, но
Мастер Сахеб не е подписвале, не то казале на никой име, защото той не знае. И той е казале, че когато полицаи биеха на мене, тогава казваха, че първи път някой човек от джамате МДА, който има пост на нашия ръце е дошло. И тези всички те са споменавали на името на Хазрат Масия Мауд алейхи салам и на халифите и са обиждали и са и тогава, когато са били на учителя, той е повърнале кръв и също тогава те са спирали и са дали на някакви лекарства на него, че малко е одобрили и полицаи обратно са взели на него в полиция и са дали на неговия приятел. Мастер Кудус Сахеб, учителя Кудус Сахеб в интензивно са слагали и са дали на него, слагали са кръв на него преди да почине 29 март след 1-2 дни той е спирале да не повръща на кръв и след това пак е почнале. Затова 30 март миналия петък той е бил без съзнание и в кома и така той е починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. В Тахир Харт болница също на него са слагали и имаш подготвили са за операция, но той е починале, но така са жестоко на него са били, че вътрешни рани, които са били, заради това той е починале и е станале мъченик. Още по-подробности неговия Шура е казале, писале на мен, че 17 март че който е биле с него в болница, че самия той е казале на своя Шура, че едно място е близо до Джангар Глотра, близо до Чаниот, един град, и те са водили на Наг и толкова са жесток начин са били полицаите на учител. И Шура е писале, че мастер Сахеб сам ми е казале, че това с всичките неща, които аз пиша, това е всичките неща са верни, защото той е сам ми е, преди да почине, той ми е разказале. И той казале, че когато са водили на него далече от града, полицаите са така са били жестоки с него, че той не може да описва с думите, че как е било с него. И също това е казал, че който е офицер и други, които са били полицаи, и после са водили до реката на него, където няма хора, които е било и в реката имаше някакъв път, както аз съм казал, че Джангар Глотра, и там един затворено място са затворили на мен и след това са извадили от това и кога съм излезнала, като обиколили са с столове едно място и който е главен полицай е бил там и инспектор е бил също там и те са седнали, като седно са правили едно кръгче и имаше на тях един формуляр и казали са, че това е твоите думи, подписвай върху това. И както аз съм казал, че те искаха срещу джамате Ахмедия, главните, които хора има постове срещу тях, той трябва да описва. И той е казал, че който е убит, тези хора са убили на него или техния план беше, че той да бъде убит. Преди който човек е убил, той не е бил Ахмеди. Ако ти ще подписваш, ние на теб ще оставиме и ще ти пуснем. Аз казах, че аз няма да подписвам, защото това не са моите думи и не е станало така. Тези хора не са виновни. После те са ми оплашвали и казвали са, че така ще ти биеме, че ти сам ще казваш. И мастер учител е казали Абдул Кудус Сахеб, че когато съм отказвала, те са ми бутнали и са ми били много жесток начин и така са били.
И всеки ден и постоянно същото повториха, че бъди срещу тях и различни начини, някои думи той е писале, че джаса лагана. Това значи някакви начини измъчвали са. Един като пръчка има от дърво или тояга, който слагат, с който бият на човек, и така също с силен начин въже са вързали и така постоянно са дали, че той да не спие, и кога той е малко дреме и изваждат и почват да бият. И така имаше един разбойник, много известен разбойник, и той бил с полиция, и когато при полиция има един много голяма обувка или чехла на него, когато биеха 5 на този разбойник, и на майстър Абдул Кудус са били 25. И той е казал, че така много бях зле и полицаи пак са ми били една инжекция малко да бъда спокойна, и пак са били жестоки и много пасували са, обидили са и казали са, че викни сега от Англия своя халиф, дали той ще ти спаси. И после на Джамате Ахмадия, на божните хора, той казва, че много ми беше болка. Бой може да стърпя, но тези обиди не можеше да търпя. И той също е казал, че толкова измъчвали са, че никога не съм слушали, никога не съм гледал. Аз нямах това силата, че да търпя. Аз молих от Аллах Тала, че Аллах Тала аз да търпя това сялата жестокост. И Аллах Тала ми е дали възможност, че аз съм търпил на техния сялата жестокост. Садър Умуми Сахиб, главен председател на Рабба, аз съм попитал, аз съм на него съм казал нещо, ти си писал, толкова ти измъчвали са. И той е казал, че те не са ми накарали, не са успели, че една точка да слагам аз на тях. Значи това е, който хора грижат за своя вяра и са постоянни в истината и са силни. Той е дале, жертвале своя душа, но не е дале лъжлива, не е биле лъжлив свидетел. Защото Аллах Тала е сравнил лъжата с ширк. Ширк означава, че да не сравнявате други богове с Аллах. И този мъченик е точно дале това пример, че който е селта на Джамате Ахмадия, че Джамате Ахмадия е създадена само заради това, че заради едно Божие и лъжа да махнат от света, само заради това е Аллах Тала е създал Джамате Ахмадия, и той е бил един пример. Той е грижил за своето обещание, за своя беет също. Мъченик, ако заради жестокост, ако както полицаи са искали от него, тогава резултат какво трябваше да бъде? На джамата беше много голяма опасността. Те каквото искаха главни хора да бъдат, той да бъде свидетел срещу тях, както те са искали. Той е бил една лоша група, но тук полиция са търсили, че те да бъдат срещу Ахмедите хора, да търсят някакво свидетелство. Но тези, които голями офицери има, те казват, че ние не сме били, ние сме наивни. Те казват, че малките офицери, не главните офицери, малките офицери, главните са казали на малките и на генерал Зияул Хак, както на пазаче обаждаше, и те казват, че сега също може. Офицерите са казали на под тях офицери, и сега, когато на тези офицери срещу тях опитваме делото да пишеме, тогава власт казва, че трябва да угодите един с друг. Значи в Пакистан, който престъпници има, те също има власт и те са най-силните, и за справедливостта няма никаква надежда, и в джамаат изпълнява всичките закони, и иншалла Тала джамаат ще спазва всичките закони,
Но ако те на некакъв начин, своя начин, своето желание искат някакво свидетелство, и ако мастер Сахеб, Абдул Кудус Сахеб, ако е писал, тогава това беше много голяма опасността за джамаат хора. Както съм казал, че тогава трябваше да хваща полицаи на постове на джамаат хора, които има постове на техните офиси. Ние сме мирни хора и те трябваше да опетняват на джамаат Ахмедия. Още много други тънкости има, които трябваше да случи, и голяма загуба и опетнение на джамаат не само в Пакистан, даже в цел свет. Те опитваха, че да измамат някакъв начин, но Аллах Тала какво е правил? Аллах Тала чрез един справедлив човек и един скромен човек, който истинска слуга е на Аллах Тала, той не имаше представа, че какво означава жестокост. Той никога не е гледал жестокост. Той искаше, той стоиле при тях като една силна скала, като един здрав стена, и не е дале възможност, че джамаата да бъде опетнена. О, Кудус, ние на теб възхищаваме и ти поздравяваме, че ти на своя душа си жертвал, но джамаат не си опетнил на джамаата. Ти дал си душа за своя. О, мастер Абдул Кудус, ти не си един обикновен мъченик. Всеки един ден ще отива от този свят и ще умре. Но късметли е този мастер Абдул Кудус, на когото Аллах Тала е наричал, че той е жив. И той получава от Аллах Тала прекрасна прехрана, който от светския прехрана е много по-велика прехрана. И джамаата за коя цел Аллах Тала е създале, той заради този цел удоволствието на Аллах Тала е жертвале своя душа. И истински благи вести той е получиле от Аллах Тала, от въдния живот. Той ни е дале това паука и той ни е дале този урок, който винаги ние трябва да помниме. Хасбуналлаху ва немал мукил, че достатъчно е за нас Аллах Тала и той е на нашия повелител. Каквото състояние да има, никога не трябва да пускаме на Аллах Тала, никога не трябва да бъдем далече от Аллах Тала. Това урок той ни е дале, оставиле за нас. Аллах Тала е казале в Коран Крим. И обещания Месия също е тълкувале, че света не може да ви вреди. Ако вие принадлежите на Аллах Тала, тогава Аллах Тала ще принадлежи на вас. Тези хора, които псуват или обиждат на джамаат Ахмедия и за обещания Месия също обиди и нараняват нашите сърца и радват в себе си, един ден иншалlah Тала ще има, когато Аллах Тала от тях един ще хване и ще търси сметка от тях. Мъченик, покойник за Ахмеди хора, които жители на Пакистани са, и най-важно за Рабва град също е оставили един паука, че наистина всеки човек трябва да уважава закон и на държавен закон, но кой човек може да е колко голям офицер, полицай да е, не трябва да страхува човек пред тях. Може колко да бъдат жестоки тези офицери, но един Ахмеди, ако трябва да страхува, тогава само и да страхува от Аллах Тала, и от друго нищо не трябва да страхува. Защото страхуват хора от полицаи, тези, които тези полицаи само са храбри пред наивните хора, но не са храбри срещу ходжите, срещу терористите, срещу разбойниците, които трябва да убиват на тях чрез бомбите. Преди няколко дни от приятели, които на различни общества имаше, аз имам един митинг, той ми е казал, че вашия джамаат има една важността, че всеки един е правиле беет и каквото вие на тях казвате, те слушат и изпълняват. И винаги са готови да изпълняват вашите думи.
и за Пакистан състояние да промени, вие защо нещо не правите за Пакистан? Тогава аз съм казал на този приятел, защото ние не може да мешиме това, защото законите са срещу Ахмеди. Първо, закон има, че вие първо да казвате на себе си, Ахмеди да казва, че аз не съм мусулманин, тогава той може да гласува и тогава той може да участва в политика. И това никога един Ахмеди не може да казва, че аз не съм мусулманин. И тогава те какво правят срещу нас? Друго това е, че Ахмеди хора стачки не правят. Никога не правят стачки, никога не бият, никога не такива права, защото истинския ислам ни учи мирен живот. Ние не може да увеличаваме от учението на ислама. Затова ние не може да мешиме в пакистанския държава, защото държава помага на тях, които са силни или терористи, защото които идват на улиците, правят стачки, бият, чупат, викат и държава слуша на тях. Затова на Ахмеди хора отнемат техните права, които са реални права. И аз съм казал, докато има въпрос за беят, този беят е, който един Ахмеди човек с пълно мълчание на своя душа, своя богатство, своето деца жертва. И никога не разрушава законите на държава. Но иншалла тала, едно време, скоро ще идва, когато тези хора ще уважават и обичат на Ахмеди хора, иншалла тала. Въпреки, че днес ние сме под тяхното жестокост, но пред Аллах Тала никога не е късно. Да, няколко време може Аллах Тала още да увеличи техния шанс. Затова винаги трябва да уповаваме на Аллах Тала и търсиме помощ от Аллах Тала и да търсите решението на от Аллах Тала. Любимия Кудус, мъченик, който е, някои офицери са казали, че ние ще следиме, че кой е виновен и от някъде има натиск също. Аллах Тала да дава възможност, че Аллах Тала да дава, че те да бъдат справедливи. Ако не, тогава сега това казват, че това е било жестокост, въпреки че се правили полицаите. Това е само до тях или държава или офицери не са мешени, но ако това справедливо няма да има, тогава това означава, че цялото държавния власт ще влиза в това жестокост. И както преди малко съм казала, че Аллах Тала закъснява, но никога не е така, че винаги тези хора да бъдат свободни. Наистина един ден Аллах Тала ще хване и ще получат наказанието. Тези хора, които има мечта, че да вредят на Ахмедия джамаат, никога няма да има успех. Защото джамаат, иншалла Тала, ще расте и ще успее. Джамаат Ахмедия, 200 държави, разпространение на джамаат Ахмедия на 200 държави. Заради това е, че дали са жертви Ахмеди хора на своя душа, на своя богатство. Значи Ахмеди хора още трябва да бъдат по-силни чрез тези жертви, че тези жертви на нас ни дават успеха и успеха на ислама. И колко повече ще има жертви, толкова повече Аллах Тала ще бъде милостив. Винаги трябва да сещате тези обещания от Аллах Тала, които Аллах Тала е казал в Коран Карим, че вие да не показвате своя слабост и да не тъгувате. И винаги вие ще успеете, ако наистина сте вярващите хора. Значи вашия задължение това има, че вие да грижите вашия вяра. Значи всеко една жертва да бъде успеха на нас и да бъде силна нашия вяра. После да гледате как Аллах Тала възнаграждение ще има с нас, с търпение и с молитва. Някои хора ми пишат, че освен търпение и дуа трябва да праваме нещо. Аз преди съм казал много пъти и пак ще ви казвам и винаги ще казвам, че с наши оръжие само търпение и дуа има. Истинския начин да използва тези оръжие един Ахмеди, тогава да гледате, че как милостта на Аллах Тала ще обсипва върху вас. Сега също Аллах Тала на нашите опити и наши
нашия труд и нашите молитви, повече Аллах Таала милост и Аллах Таала дарява на нас плодове. Затова никаква причина няма, че ние да тъгуваме или да притесняваме. Наистина, враговете има много страшни планове, но Аллах Таала какво казва? Че вала тахзану, не тъгувайте, не притеснявате. Иншаллах Таала, Аллах Таала ще развали техните планове, техните мечти ще развали и те никога няма да успеят да развалят на джамаат. Да, на тези хора Аллах Таала ще реже и крака и ръце и от тях също добри души ще влизат в джамаат Ахмадия и те ще бъдат спасени. И всяка една жертва на нас ни обръща внимание, че Аллах Таала от нас на нашия мълцинство, Аллах Таала иска да бъдем множество, Аллах Таала иска, че да дигаме една още крачка след тези жертви. Защото една жертва дава, че ние да напредваме 100 крачки напред. И иншаллах Таала, нашия, който действие няма да бъде нето ние сме без надежда, нето ние сме притеснени. Ние наистина вярваме с цялото сърце, с обещанието на Аллах Таала и ние гледаме как Аллах Таала обещание избъдва на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и на неговия джамаат. Аллах Таала е казале, дале заповед на джамаат Ахмадия, че с търпение, чрез молитва да вървете напред и после Аллах Таала е казале, тогава ще имате успеха. Значи кой е, който да отнеме от нас съдба, който Аллах Таала е решил за джамаат Ахмадия? Ние трябва да молиме, че нашия нетърпение и нашия слабост да не вземе от нас тези блага, да не отнемат от нас тези блага, които Аллах Таала е решил. И също това да знаете, че джамаат Ахмадия голяма част има, ръце има, че чрез джамаат Ахмадия е създадена пакистанска държава. Днес също Пакистан е до сега съществува заради джамаат Ахмадия молитви. Ние, които жертви сме дали за джамаат Ахмадия, тези болки, тези жертви, Аллах Таала няма да забрави. Значи тези жестоки да бъдат да изчезват, само едно лечение има и да бъде спасена тази държава, пакистанска държава, че още повече отпреди да молиме и да търсиме неговия помощ, ние сме наивни и с наивността, ако да имаме таква дуа, търпение, астагфар, повече отпреди да праваме, тогава иншаллах Таала, тогава ние ще гледаме голями победи, иншаллах Таала. Аллах да прави така, че така да бъде и ние от Пакистан и други мусулманските държави бързо да свършваме, че хора, които срещу името на Ислама, жестокост, който вършат. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че да, наистина вярващите хора посрещат голями трудности. И второ, това има полза от те, че бързо се разбира, че кои са праведни и кои са слаби, защото слаби само с добро време върват напред. И когато има проблем, слабите спират. С мене също това има, че докато няма да има изпитание, Аллах Таала иска да показва, че кои са вярни и кои са лицемерни. Аллах Таала е казале в всеко едно трудност или проблем, когато идва, вярващите обръщат към Аллах Таала и възнаграждението на Аллах Таала само те получават, които са постоянни и търпеливи. И различни и когато човек постоянно живее в удобства, той не е свързан с Аллах Таала. Аллах начин има това, че Аллах Таала показва чрез изпитание вярващи или невярващи. И ако Аллах Таала не е даде това заповед и ако жителите на Макка хора, ако не изгонят на Хазрат Мухаммад саллаллаху, тогава как може да слушат това дума, че победа е свързан с Хазрат Мухаммад саллаллаху? Значи всеко едно изпитание е свързан с успеха. Ако
успеха, а след успеха, ако получава, тогава няма да има връзка с Аллах Таала. Защото Аллах Таала харесва това, че винаги Аллах Таала изпитва. Аллах Таала да даде на нас всеки един посилва на вярата от нас и Аллах Таала да даде на нас победи и успехи. Аллах Таала да приеме нашите жертви и Аллах Таала да даде на мъченик най-добро място в рая. След джума намаз аз ще правам на покойник намаз джаназа и накратко от негови данни ще ви разказвам. Неговия баща се казва Мия Мубарак Ахмед Сахиб. Те са от Сиалкот, Пакистан. Те са неговия прадядо е станал Ахмеди, така е влезнало техното семейство Ахмедия джамаат. И той е от Фирозвала, Гуджранвала жител. Той е на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, лично е правил бейт и той е бил последовател на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Неговия прабаба също е правила бейт и тя е била последователка на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Мастер Абдул Сахеб покойник е роден Ахмеди и завещание е правиле. 43 години е биле. Той е завършил 12 клас. И после е завършил, после е продължавал и станал учител. 1889 година той е правил сватба. И както съм казал, че той е бил учител, 20 години е бил на държавен учител, но в Рабва град той е бил учител. Негови учители, негови колеги казват, че той е много чист, честен и добър и любезен човек е бил. И живееле махалла Дарул Рахмат Шарки в Рабва. И в Етафалул Ахмедия той е много служиле на джамата Ахмедия. На 5-ти клас е бил, от тогава служиле на джамата Ахмедия. Ходамул Ахмедия той има различни постове. 1994 година той пак е имал един пост. И той е бил главен за плуване, за кораб, за лодки и Махалла Фазъл. Той също много добър начин е служиле на джамаат. И като махалла хора също те са казали много добър човек, много храбър и много любезен. Ако някой човек малко висок тон да говори с него и той усмихнеше. И постове хора, които хора има постове, те също трябва да бъдат така любезни. Той също е бил като охрана 2002 година до смъртта. Той е бил главен на тези хора, които са за охрана. И бил много любезен под него, които са били дежурни. И всички хора са били доволни от него и радостни. Той е бил... имаше една тръпка в него, че той е да служи на човечеството. Когато някой потъваше в река Ченаб, той може да е Ахмеди и не е Ахмеди. Веднага отиваше, търсише, докато неговия труп или жив човек да не намери. Защото от раждане до смъртта той е служил различни начини на джамата Ахмедия. И много уважаваше и грижише за тези хора, които имаше постове в джамаата. От как е бил ученик, той винаги интересуваше за спорт и различни спортове. Той е правилен. Един път той също е бил дежурен. Хазур е казали, че никога не искали, че пред всички да бъде дежурен. Някои хора обичат, че да бъдат пред и всеки. Той искаше, че други да бъдат пред и той отзад тихо и спокойно работише. Негова майка имаше мечта, че той да бъде мураби, да отива в джамия, но не е избъднало на това желание. На покойник съпруга е казала, той е бил 43 години.
Supruga je kazala će mnogo постоянne bile в молитвите и много любезен, никога не е висок тон е говориле със семейството, винаги е биле радостен и на деца също винаги е карале, че да бъдат търпеливи, винаги да има връзка с хилафът, Аллах Таала да даде възможност, че неговите поколения да бъдат също като него, даже негова съпруга, който е писала писмо, тя е писала, че моя съпруг често ми е казале, че ще помниш на мен, ще помниш на мен, че той нещо знаеше, че той ще почине и на последното мигове той винаги е казале на съпруга, че грижи за майка ми, грижи за моето деца. Да, тя ще помни, но Кудус, мъченик, покойник, ние също, жители на Рабва също казваме, че ние никога няма да забравяме твоя жертва, защото той е много голяма жертва е дале за Джамат Ахмадия и ние никога няма да забравяме. Аз на телефон съм говорила на неговата майка, но много силна жена е, с деца също съм говорила, въпреки че те са били в голяма болка, отгоре те са попитали, вие как сте? Аллах Таала да дава търпение, Аллах Таала да грижи за тях и Аллах Таала да даде добро място на мъченик, добро място в рая. Стари родители има. Баща живее в Холандия, майка е в Пакистан. Тя живееше с него и така и съм казал, че съпруга и един син на 14 години, Абдусалам, който е на 8 клас, и Абдул Басет е 13 години, един син, и Абдул Вахаб е 5 години, първия клас, и една дъщеря Атиятул Кудус, 10 клас. Аллах Таала да даде на тех търпение и сила и Аллах Таала да грижи за тях след намазе джаназа. Иншаллах Таала ще правим намазе джаназа гаеб. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر